Основен мотив за свикване на местен референдум е голямата значимост на обсъждания проблем, както и евентуалните негативни последици върху околната среда и здравето на хората. Въпросът, предложен от кмета за допитването, е: против ли сте община Генерал Тошево чрез общинския съвет или кмета на общината да одобрява устройствени планове, определящи територии за проучване, добив, преработка на следните подземни богатства – нефт, природен газ, твърди горива, минни отпадъци? Имаш предложение, но след коментарите остана въпроса този, който беше внесен и изобщо цялата доклада, която беше в 6 точки. Датата за провеждане на местния референдум ще бъде 17 декември. Няколко дни преди това директорът на екоинспекцията във Варна трябва да излезе с окончателно решение по оценката за въздействие. Възраженията от граждани и инициативния комитет против добива на газ са над 100. Така че ако има мотивирани становища или експертни оценки, те могат да спрат в момента доклада по ОВОС и респективно решението или да окажат въздействие върху решението. Разходите за провеждане на референдума ще се осигурят от общинския бюджет.